Така за първ път, какво най-голямо впечатление ми прави? Това е на мен лично ръцете Ръцете. и брадата. Погледа. Ако има брада. Ръцете, погледа, височината. Височина също. Аз като трябва да съм честна, не височина, защото за мен това няма кой знае какво значение, по-скоро усмивка и поглед. Защото мене хората, с които съм имала най-прекрасни отношения, са ме печели с усмивка и поглед. И погледа е така в един мъж, погледа е зверски зареждащи, наистина уникално привличане има към погледа. Няма нищо друго, което поне за мен може да ме привлече така, както един поглед, и аз съм си го доказала сама на себе си. Имам такива отношения, които са започвали чисто само и единствено с поглед. Какво усещаш от погледа? И погледа може да ти каже абсолютно всичко. Няма нещо, което погледа не може да ти каже. Дали този човек как те вижда, по какъв начин го привличаш, кое е, нали... Не знам, просто погледа супер много говори за един човек. И другото, което аз съм забелязала в очите, супер много се вижда какъв човек си. Дали си добър, дали по-скоро не си... Не добър или лош, защото няма черно и бяло, по-скоро дали съвестта, каква е съвестта, нали? Какво първото нещо, което ти като ме виждаш в мен. Защото аз съм имала такива ситуации, в които когато ме погледнат, знам какво виждат в мен. Дали виждат в мен просто едно момиче като тяло или момиче като човек, нали, като душа, като същество. И за мен затова погледа най-много печели в един мъж, понеже съм достатъчно съзряла, смятам, и на достатъчно ниво стигнала с отношенията с мъжете, за да забелязвам какво виждат те в мен.